Здравейте! Ние ще правим 5 лъжи и 10 Извинете. 10 лъжи и 5 истини. Да. Добре, да започваме. Преди да започнем, искам да ви питам, да ви кажа, ако някой от вас не знаят как се играе, значи, аз ще ви кажа 15 някакви неща и от тези неща 5 ще са истини, а 10 лъжа. И долу ще пишете кое според вас е истина. Така, да започваме. Обичам да ме лъжат е първото. Използвам четки, а не гребени за коса. Смисъл, средствам се с четки, а не с гребени. Мразя гребените. Обичам да слушам чалга. Много я обичам. Гледам тук, защото съм се ги написала. Обичам, така вече го казах, вече 2 години снимам видеоклипчета. Много са яки. Гледайте ги. Рисувам божествено. Значи цялата стая тук съм се изрисувала. Ето и аз го нарисувах. Много яко. Аз ги нарисувах всичките. Така. Имам един голям плюшен мичок, подарен за Коледа. Тук има една коледна шапка отстрани, а тук едно герданче. Снимам не с камера, с таблета си, защото нямам камера. Нямам пари да си купя камера. Събирам вече 2 години за камера. И снимам на таблета. И то понякога няма таблета ми зарядно и батерия. И да снимам. Обичам да ходя с вързана коса. Да, много обичам да си връзвам косата. Да съм спусната, въобще не ми харесва. Сега ви кажа честно. Имам един път щях да се удавя. Бях в Несебър. Имаше един маничък басейн. Имаше един огромен басейн. Аз реших да вляза в големия басейн. И като се хванах за влечеше ме надолу и аз се хванах за решетката и се изплувах. Значи, щях да се удавя. Имам сестра близначка. Тя е колкото мене. Тук някъде. Да, колкото мене. Ако искате сега ще извикам. Чакайте. Здравейте! Аз съм сестрата на Мерито. Както всички знаят, тя каза се, че сега отива някъде. Харесвате ли ме? Аз съм сестра и ние сме близначки, както знаете. Но обаче тя обича да ходи с вързана коса с пусната и имаме различни очила. Добре, сега ще я викна да си дойде. Така, аз съм тук. Както всички видяха моята сестра. Така, да продължаваме. Носи очилата на мама. Тези очила значи са на мама. Не са моите. Само да ги видите. Тук пише Good Chill. Ей таки. Носи очилата на мама. Мразя Спонж Боб. Квадратните гащи. Мразя го, то сигурно го дават, а не го дават. Така, мразя го. Щом видя този сериал, филмче, направо бягам от стаята. Имам дълги ногти на ръцете. Ужасно са дълги. Не знам какво да ги правя, като се оправям, се дера с тях. Нося перука. Да ви кажа, това не ми е истинската коса. Аз нося перука. Така.
Следващото е аз съм левичарка. Пиша с лявата ръка, всичко пише с лявата ръка, много хубаво, пък с дясната не мога да пиша. Гледайте как хубаво хващам химикалата, пък така и тъй я хващам. Значи, аз съм си най-добрата с лявата ръка. Сега ще покажа мое творение, написано с лява ръка, ето хващам я. Ще напиша роз. Аз съм си най-добрата, ви казвам. Най-добрата съм. Аз съм най-добрата. Така, долу в описанието ще са написаните и всичките. И вие отговаряйте. Вие само пишете кое е вярно. А грешните са много. Само напишете петте вярни. Добре, който спечели, ще го споменава в друго видеоклипче. Може и следващото видеоклипче. Срок. Днеска сме 15 февруари. Срока е до 17 февруари. Имате време. Какво нямате време? Бързо се записвайте долу. И този, който е победителя, той е един. Който е победителя, ще ми каже какво да бъде следващото ми клипче. Добре, чао!